И коста хора, аз съм Риксбе и както виждате днес ще играем в един як сервер, ще играем някои игри. Днес ще играя, избрал съм да играя днеска Build Battle. Ма доста игри, не вижте ги. Ма на мен ми се играе Build Battle. И IP-то на сервера ще го има в описанието. Серверът е доста известен, Bushcraft така. Не е български, нито английски. Но сервера е доста як да кажа. Да видим къде има най-много хора. Добре, къде има най-много? Двама. И аз сега ще вляза. Май 5 човека касареме и почва играта. Да, 6 сме вече. Така да ни зареди света. И сега от сега ще се приготвям да си пускам Google-а. Да влизам в нета. Така. Пак същата тема. Преди малко играх тази тема. Пак същата тема, добре. Така сега ще направим едно човече, върнишко. За хората, които не знаят, милитар е нещо военно, не давам. Да, аз го видях това в нета, защото не зная, даже не знам какъв е този език. Айде, така. Така ще изглежда нашето човече. Не знам дали ще ме стигнат 5 минути. Така и този цвет ще взема. Да ги направим такива камуфлажни дрехите му на нашия войник. Така. Бах ти якото. Мисля, че яко ще стане, не знам. Както гледам ти, сигурно яко се получи. Ще им трябва черно. Майко, 3 минути имам. 3 минути имам, 3 минути. Сега докато аз ще го изпипвам то с майко. Така, май няма се получи симетрично, не знам. Бързо, сило, така. Така. И тук е 3. И тук сега бузата му. Бузката, така. И тя ще е някаква камуфлажна. Тук една някаква нинджа ми заприлича на мене. Майко, 2 минути, хора. Няма да успеем, няма да успеем. Пак. My life. Fuck my life. Така. Айде малко по-симетрично ще го направим. Ти. Раменцата. Така, добре. Божени обувки да му направя.
Бързо, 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 бързо. Аз още ръцете не съм му направил, пък това времето се свърши бързо. Бързо е. Фак. Една минута. Бързо е. Бързо, 50 секунди, бързо. Времето тече. Секунди, хора, 4 секунди. Бързо. 22 секунди, дали ще успеем? 13 секунди. Фак, не успяхме. И той човек не успял. Нищо чудно. Някой му е дал такова на това. Това не е войнишко, обаче ще му дам такова. Хайде бе. Какво е това? Супер пулп. Това нали ще ми прилича на мене. Опитал се сигурно нещо да направи човека. Ето мене. И аз даже не успях да го направя. И всички са със супер пулпа. Аз какво да направя? Те ми силна времето. Който е тост. Това вече е яко. Това ще му дам епик. Не е за легендария, ама става много яко. Супер пулп. И ето, аз съм на второ място. Да. Браво на мене. Аз съм на второ място. Той е на първо, ако не му бях дал епик, че аз съм на първо, ама той се го заслужаваше. И хора, до тук мисля да приключвам с този клип. Ако клипът ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се, най-важно за мене. И другия път май ще има CSGO, другия клип. И чао!